Здравейте хора, аз съм Ендър и днеска ще цъкаме в Venomcraft, сервер на Black Venom BG. Днеска го отворихме, обаче ще е онлайн след една седмица, защото трябва да оправим някои неща. Да, и ето ще видите сега. Сервера ще има minigames, survival, много ясно, PvP, такива сервера е PvP и нали, че има смисъл. Ще покажа сега на ларповете някои. Тези деца в момента от направените и мисля да свършам клипа. Първия варп, как беше? Варп админ ролес. Да, и тя админ инфо. Админите нямат право да банват без причина. Наказание, махане на правата. Админите нямат право да дават неща, наказание махане на правата. Админите нямат право да живеят с играчите, наказание кик 30 минути. Админите нямат право да банват без причина, наказание махане на правата. Приятна игра, без грифане. Да, и приятна игра. Сервера не може да се грифа. Добре, втиваме на Warp Enchant. Варпа. Тук е грифано малко, ще го правим. Да, това е варпа, както виждате. Ще отидем на следващия варп евент. Да, ето го е варп евента, готин е. Мисля, че всяка седмица ще има евент, но ще питам. Следващия варп е фуда. Ей го тук фуда. Не знам за кой са сложили коне. Седна. Добре, ето овце има, прасета, кокошки, крави дали има, седно е. Добре, отиваме варп, кой е следващ? Варп Джайла. Той мисля, че също е. Ето е Джайла. Малък е. В смисъл може да се поберат примерно в една голяма килия двама души. Отиваме на Warp Minigames. Тук още не е направено, не е довършено. Ето иначе как изглежда. Ще ви го покажа отвънка. Ето го. Ето го, Warp евента. Minigames. Следващия Warp Shop. Его, той не е готов. Не е направен. Ето го иначе как ще изглежда. Добре, тяме Warp Survival и да свършам клипа. Ще е толкова кратък. Съжалявам, ама сервера не е довършен. Няма какво да правя. Мисля да снимам и оцеляване на сервера. Ето е Warp Survival. Ще ви покажа спауна. Ето го и спаунът. Ето го и нинджата. Вижте. Да. И да, хора, това беше от мен. Абонирайте се, харесайте и коментирайте дали ви е харесал клипа. Следващия клип, който сервера ще е онлайн, ще има IP в описанието. И да, subscribe, like and comment. Чао!